Здравейте, много ми е приятно да ви представя следващия ни лектор Живко Стоилов, който е идеолог и основател на фестивала Здравей, здраве. Живко е от Пловдив, преподава йога, веданта философия, интегрална философия. Изнася лекции и семинари върху източна философия, психобиология и паневритмия. Работи основно в сферата на неформални организации, ориентирани към психологични и алтернативни методи за развитие на личността и обществото. Организира множество курсове и обучения за физическо, психическо и духовно здраве. Мисля, може би някои от вас дори се бига тази сутрин с него заедно на упражнения за духа и тялото. Лекцията на Живко е 4-те колективни течения в човешкото съзнание, как да ги разпознаваме и как да работим с тях. Давам думата на него. Благодаря. Много се радвам, че отново съм във Варна. На първия фестивал във Варна дойдохме някои човека от Пловдив и още тогава се получи много добре и разбрахме, че фестивала Здравей, здраве във Варна ще го бъде. И както виждам, сега сте вече на по-голямо място, по-хубаво и се развива, има интерес и това може само да ни радва. Днеска има и в Търговище, и утре също фестивал Здравей, здраве. Следващия уикенд предстоят в Панагюрище, след това Стара Загора. Въобще наистина много градове в страната се така вдъхновяват от тази инициатива и се самоорганизират и създават условия и обстановка като тази, за да може да споделяме знания и умения, които са свързани със здравето във всичките му аспекти. Не само за тялото, но за сърцето, за ума и за духа. Така, днес ще говоря върху една психологично-философска тема, която мен много ме вълнува. Докато разказах вчера на Мария, моята партньорка и съпруга, за какво ще говоря днес, тя му попита, добре ли, трябва да... Защо го говориш всичко това? Много хубава информация, обаче малко скучно ми звучи, нали? Трябва да кажеш защо всъщност го правиш. И аз съзнах, че не съм си дал много ясна сметка за мотивите. Позамислих се, задълбочих се в себе си и установих, че има така два типа причини, заради което ме вълнуват тези теми. Най-условно една външна, една вътрешна. Външната причина е, че в света, такъв какъвто го виждаме днес, съществуват безкрайно много противоречия, безкрайно много войни и е пълен хаос. Много хора, почти всички сме съгласни, че етапа, на който се намира човечеството, е стигнал до точка, от която по същия начин не може да продължи повече. Има какви ли не мнения, всеки дава акъл как да се измъкнем, но като че ли няма промяна, пълен хаос. Всеки предлага нещо и воюва с другите. Воюват нации с нации, воюват организации с организации. Пълен хаос, така ли е? Може би не е пълен хаос на друга гледна точка, но много често не изглежда така. И другата причина, така вътре в себе си, заради която ме вълнува тази тема, е, че всъщност начинът, по който се научих да гледам на нещата като метод, като гледна точка, този, за който ще стане въпрос, много ми помага и всъщност ми е станало като втора природа и се опитам да го направя в своя първа природа в живота. И така, след тази дълга интродукция, искам да започне малко интерактивно, да се включите и вие и да ми кажете така, като брейнсторминг, набързо, кои според вас са най-наболелите проблеми, които стоят пред нас да решаваме като човечество? Така, записвам екология. По-точно? Замърсяване. Екология прекалява консумация.
Екология, добре. Друго? Какво ни заплашва? Свръхконсумация, да. Добре. Има и свръхконсумация. Така, друго? Като тенденции в света, нали, нещо конкретно. Представете си, че нещата опират до вас да решите какво да се прави. Откъде бихте започнали? Свръхпопулация. Добре. Много войни има в света. Войни. Поляризация. Между какво? Поляризация? Ага. Добре. Добре. Ценностна система. Миграция. Това е доста наболява тема, нали? Ето един участник имаме там. Кажи по-високо. Да се делят нещата на мои и твои. Добре, ще го запишем. Добре, до тук добре. Да не продължаваме, че стане много отчаяващо. Сега от всичко това, дайте да хванем един проблем, който мислите, че наистина не търпи отлагане. Екологията. Глобалното затопляне и всички неща, които текат напоследък, не са много се говори. Добре? Тогава тя си е от нея отгоре. Какво според вас може да се направи за екологията? Това е заборка да се намали консумацията. Намаляване на консумацията. Какви са причините? Какви са причините? Хайде така да го поставим. Алчност. Свърхпроизводство. Всеки да осъзнае бизнес интерес. Алчност. Бизнес интерес. Бизнес интерес. По-точно? Економическо натрупване на богатство. И това как разрушава екологията? Да. Съзнание на сознание. По-точно, съзнание. Липсата на съзнание. Добре, как може да решим проблемите? Екологичните. Глобалното затопляне, например. Има вече конкретни неща, които се правят, нали? Какво се прави в момента? Знаете, има разни международни спогодби. Намаляване на емисиите. Добре. Като не взимаме повече неща, тези, които не трябва. Като не взимаме? Повече неща, тези, които не трябва. Да, значи да намалим консумацията. Добре. Още нещо някой спомена? Енергийни източници, безвредни. Енергийни алтернативни източници. Добре. Значи това са причини и възможни решения. Добре, сега това ще го оставим за момент. Надявам се да има време да се върнем към него. Темата, върху която
Ще говоря вдъхновена от цикъл лекции на учителя Петър Дънов, някъде 1927 година по-точно, където той говори за четири колективни течения в съзнанието на човека. И тъй като аз се занимавам и изучавам психология, интегрална психология и философия, и ми направи голямо впечатление на колко сходни са нещата, да ни кажа, че съвсем се припокриват. И затова това, което ще говоря, ще бъде точно паралели между достиженията на съвременната философия, психология и това, което учителя Петър Дънов дава като идеи и насоки как да работим с тези течения, тези видове аспекти от човешката психика. Първо едно кратко, кратък обзор. Има голям брой опити да се определят и опишат различните етапи и степени на развитие на човешкото съзнание. Защо ще говорим обаче за етапите и за развитието на човешкото съзнание? Защото когато започнем да се опитваме да решим някакъв проблем, имаме някакъв конфликт, и това, което се установява, и това, което се вижда отстрани, че различните страни, които се противопоставят, както има полюси, полярност, като че ли не се чуват. Нали имате такова усещане? Единия говори едно, другия говори друго и няма никъде среща. Идеята на тази презентация, защото това е презентация, е, че докато ние не видим, че това, което правим, предлагаме и казваме, трябва да има по-глобална, по-висша гледна точка, да не излиза от нашата камбанария, както казваме на български, няма начин да решим нито глобалните конфликти, нито нашите вътрешни конфликти, които имаме. Тоест, да се опитаме да разберем, че има различни перспективи, откъдето може да погледнем един проблем, и да потърсим начин каква е перспективата, от която като погледнем, можем да намерим наистина заедно решение на този проблем. И затова ни е необходимо да разберем какви са тези нива, т.е. перспективи, откъдето хората гледат всеки от собствената си камбанария. И през човешката история, древните духовни традиции, съвременните психолози са се опитвали и все още се опитват да представят такива карти и схеми, какво представляват тези етапи и структури на човешкото съзнание. Ето само някои от тях. Това ви е познато. Системата на чакрите. Има 7 чакри в хиндуистката йога. Тези чакри, освен че представляват енергийни центрове, те са и нива на съзнание. И на първо ниво мислим и се опитваме да оцеляваме. После се събужда сексуалността, стават важни тези енергии. После силата на третата чакра, любовта, общуването, докато стигнем до най-горе, където казват индийците, сливането с божественото. Кабала в еврейската традиция има 10 сефироти, те си имат своя схема. Само така образно, набързо. В будизма има различни карти на човешкото съзнание. Тук съм намерил една, която представлява 31 плана, нива на съзнание, което означава, че ако човек издигне своето съзнание на определено ниво, той ще бъде и в съответната сфера, божествена сфера. И така, някои от съвременните карти на нашата вътрешна реалност. Ерик Бърн, това е един американски психолог, той създава цяла школа, която се нарича транзакционен анализ. Той казва, той основно своите опити и експерименти да работи с хора, е създал много прагматична система. Той казва, в човека живеят три аза. Аз детето, аз родителя и аз възрастния. И тук мога да хвърля мостове към предната лекция. Всичко, което се отнася към нашата емоционалност, всички наши емоционални записи, това е детето. И ние можем да реагираме като дете в всякакви ситуации, без да го осъзнаваме, импулсивно. Това е импулсивното его. После родителя, какво представлява родителя? Родителят е запис на всичко, което детето е видяло и запомнило, и на което се е отпечатало върху неговата психика, докато е порасвало
модели на поведение на родителите, навици, етични норми и така нататък. И детето и родителя реагират механично, когато има някаква ситуация и общуване, докато възрастния има един аспект от нашето съзнание, който е аз възрастния, той вече може да подлага на критична оценка ситуацията и да реагира по нов начин, а не както родителите му или да реагира като малко дете. Това е една доказана прагматична схема. Друг един известен психолог Жан Пиаже, той пък е работил в сферата на изследване развитието на интелекта. Той е дал 4 фази на развитие на интелекта. Сензомоторно ниво, това е в началото до втората година долу-горе, когато детето се опитва да овладява своето тяло и когато разбира, че не всичко около него е храна и може да еде, когато се опитва да координира действия и така нататък. После идва следващия период, когато се събужда аз на детето и то може да каже аз. Защото преди това казва не Иванчо му се пишка, нали? И след това казва аз. Искам това, аз искам това. Този период е много добре познат на всички родители, когато детето става цар в къщата и командва всички там около 3-4 година. И така нататък, Жан Пиаже предлага такава схема. Между другото, това, което той предлага, е залегнало дълбоко в съвременната психология, тази, която е академичната. Той някъде към 15-та година според него се стига до максимум, развива се интелекта и оттам нататък човек е напълно завършено човешко същество. С което други автори, малко по-духовни, не се съгласяват, нали? Но това е, все пак неговия труд е невероятен и много ценен. Друг един германски философ предлага една схема, която разглежда човешкото съзнание на 5 или 6 етапа на развитие. Той специално се интересувал и е забелязал връзка и много добре показва как етапите, през които минава човек като индивид, са същите, през които е преминало и човечеството като човечество. И примерно архаичното съзнание, архаичният етап отговаря на първите 1-2 години. Когато и тогава човечеството е племенно общество, слято е абсолютно с природата, нали? После идва етап на магичното мислене, магичния светоглед. Тогава цялата природа е удохотворена. Това е мислене, което идолите, вярваме във всичко. Примерно, водомагията, нали? Такъв тип мислене, магично мислене. С образи, символи. После се развиваме се, стигаме до митичното ниво. Това е нивото, етап на развитие, когато имаме вече по-обособена структура. Човек започва да забелязва, че всичко в природата се движи на цикли, съзнанието се развива. Това отговаря някъде от 7-та година, 7-8 година, когато 9-та, когато детето започва да научава правилата и нормите в света и в митичното ниво на развитие и на човека и на човечеството като цяло, вече имаме структури, имаме, след малко ще ги видим, ясно изразени структури и правила. Рационално-ментално ниво, това е когато човек израства още и решава, че науката и рационалното мислене са върхът на пирамидата и изцяло се потапя в линейната логика или това, което е днешния свят. И затова това ниво се го наричаме и модерно, защото днешния свят е точно на това ниво. Ние сме почти изцяло на това ниво – рационално, ментално, модерно, материалистично. Това са все синоними. И той предусеща развитието на следващото ниво, защото забелязва тук таме по света такива наченки, интегралното ниво на съзнание. Това е един също много важен труд на Гебсър. Кен Уилбър, съвременен американски философ, все още жив, мой любимец, хваща неговия труд и трудовете на много други.
изследователи, той разглежда древните традиции на мъдростта, духовните школи, създава една по-пълна представа за какво представлява човешкото съзнание. И той в 1977 година излиза с една книга «Спектър на човешкото съзнание». Много, не бих казал гениална, но невероятна идея да представи, че всъщност всички тези нива и съзнания и всички караници от различните нива и гласове всъщност са едно съзнание. И те са като един спектър на светлината. Идват от едно място, преминават през една призма и се разделят, но представляват едно. И той дава 9-10 нива, като това също е условно, разбира се. Примерно, ние можем да решим да зависи колко се фокусираме и колко детайлизираме. Ето тези двете чертички могат да разграничават три основни фази. Тук е предличностния, когато човек още не е осъзнат като аз. После това е 3, 4, 5, 6 са нивата на съзнание, където ние сме тези, които си мислим, че сме. Имаме ясна представа за нашия аз. И живеем в един, мислим си, че живеем в един ясен и конкретен свят. Но над това има и трансперсонални нива, или другата думичка, духовни нива на съществуване, за които съвременните психолози все още не говорят, макар че има пробиви. Тези пък нива нагоре Уилбър заимства от древните духовни традиции и школи. И така той дава една по-пълна представа и той казва, за пръв път човечеството има пълна карта на нивата и за развитие на човешкото съзнание. Ето така изглежда, той прави съпоставки между различните школи. Сложил съм тая картинка, за да видите как, за да ни говори за първо, второ, трето ниво, той говори за цветове, по-красиво някакси, и ние сме в идеята, че всичко е едно. Може би, защото не е бил запознат с идеите и учението на Петър Дънов, но ние в България имаме какво да кажем по този въпрос. Тази схема съм взел от една книга «Новата култура през епохата на Водолея». Тя е на Методи Константинов и Христо Маджаров, който е от Варна, предполагам много от вас го познават. Тя е на базата на разработки на ученици върху идеите на учителя Петър Дънов, се е развило човечеството и през какви нива е минало. И много е сходна с тази на Уилбър, само информативно. Защото сега ще се фокусираме точно върху темата. Най-накрая стигаме. 27-ма година учителя Петър Дънов говори така повече от психологическа гледна точка, разглежда нещата, за да помогне на своите ученици да работят със себе си. Той казва, има 4 течения в човека. И поради липса на други думи, все пак говорим за почти 100 години назад, той се обляга на библейската терминология и казва, това е старозаветен човек, новозаветен, праведен и ученик. И казва, в какво представлява старозаветния човек или старозаветното течение, живота на старозаветния човек, може да намерите в Стария Завет, който е чел Стария Завет и всички истории, които са описани там. Вероятно ще има представа по-точно какво представлява този етап. Ние сте малко ще да ги Който иска да разбере какъв е новозаветният човек или новозаветното течение, нека да погледне Новия Завет. Праведния отнасяме към Евангелията и казва за ученика, нищо няма да намерите в Библията. Това е следващия етап. И той казва, това са общи колективни течения на човешкото съзнание. Това е точно което интегралната философия говори Уилбър, че в нас текат едновременно на няколко нива тези видове съзнания, които са изработени през цялата еволюция, преди малко както видяхме. Това са култури, които са съществували в миналото и те в днешно време присъстват в нас по някакъв начин. И тези четири
нива на съзнание или четири течения отговарят според мене точно на четири от нивата, за които Уилбър говори и Гебсър говорят в своите трудове. Именно старозаветният човек отговаря на магично-митичния свят. Новозаветният на митичния свят, митичното ниво на мислене, праведният на рационалния ментален свят, а ученика интегралния духовен свят. Това е следващото ниво, в което се опитваме да влезем и правим опити, и както индивидуални, така и на и по-глобални. Например, фестивала на здравето е една такава бяла лястовичка, която отваря врати за това ниво. Така, какво представлява старозаветния със своето магично-митично съзнание? Такъв тип човек или това ниво на съзнание се характеризира с егоцентрично мислене, егоцентричен светоглед. Всичко се върти около неговото его. Егото е импулсивно, реагира без да мисли. Една много добра добавка на учителя Петър Дънов към тези образи, тези нива, са образите, които дава за съответния живот. И интересно, той казва, старозавет, най-високия образ, високото ниво на старозаветното мислене, старозаветното ниво, можем да видим при урачът. И сега сигурно ще ви е много странно защо. Обаче, когато влезем в психологията на човека, който се занимава с земеделие, с воловите, ама онзи човек, нали, не сега с тракторите, както е с машините, можем да разберем каква е идеята на учителя Петър Дънов. Урачът не убива, не краде, но хваща воловите впряг ги и казва: хайде сега на работа. Вас поне намерих, и искат, не искат, те цял ден урат. Той им казва: жена ми, децата ми са гладни, боси, трябва да се оре. Това е неговото разбиране. Той не влиза в съзнанието на воловите, които искат да бъдат свободни, а пък воловите са съзнателни същества. Тоест има елемент на насилие. Това е човек, който счита, че той каквото каже, това трябва да стане. Той трябва да се нахрани децата, семейството, и така ще бъде. Затова има правото да измъчва воловите, да ги кара да работят колкото си искат. Този тип вътрешна нагласа. И така описва с няколко думи старозаветника учителя Петър Дънов, но казва: но това не сте вие. И това е така ключов момент от моята презентация. Старозаветният живот не сте вие. Какво представлява новозаветника, новозаветния живот? Това е митичното ниво на съзнание. Центърът на съзнанието на този тип човек не е върху неговото лично его, а е разширено. Неговият периметър на осъзнаване се разширява и груповото его става негово его. Или наричаме това етноцентрично мислене, защото от етнос група, защото човека влиза в група, идентифицира се с групата и той вече е част от групата. Това е много по-високо, много по-висок стадий на развитие, защото в групата, в народа, или в духовното общество, етносите, която и да е група, човек има готовност да се жертва за цялото, за групата. Овчарът е като символ и образ, който учителя Петър Дънов дава на това ниво. И защо е така? С няколко думи. Овчарът взима овцете и казва: ние няма да ви мъчим, аз не искам да ви мъча, в случая, който беше с урача, но правим една сделка. Аз ще ви гледам, ще ви осигуря прибиваване, ще ви пазя от вълците, но ще ви взимам млякото и вълната. Доста по-така честно. И също време учителя казва: ако погледнете ръцете на урача, те са груби, отрудени,
А кожата е груба, докато на овчара е мека и нежна. Той ходи покрай овчиците, може да си посвирва, да си лежи на сянка. Това му е работата. Има така развитие. Но, казва учителя, новозаветни животни сте вие. Ето как изглежда в по-глобален аспект това ниво на развитие. Ако погледнем, ако потърсим в историята на човечеството, това са великите империи. Египет, Китай, Византия, Рим. На това ниво на съзнание човек, както казах, има ясно изградена представа за иерархия и на върха на тази иерархия обикновено стои Бог и някакви духовни, религиозни правила и норми, той се съобразява с нея. Патриархалната култура със своите морално-етични норми. Изчислено е, че долу-горе 40% от популацията на Земята се намира на това ниво на съзнание. Нали, говорим така общо. Ето какво е мисленето на човека, който се намира в и вибрира на това ниво на съзнание. Както казах, има ясна идея за иерархичност и силата, която движи това мислене, е истината. Така както един истински вярващ човек счита истината и морално-етичните принципи за най-важни в неговия живот. Но всяка позиция е строго фиксирана. Значи, примерно, кастовата система в Индия, знаете, сега не е точно така, но пак продължава. Какъвто се родиш, такъв оставаш цял живот. Роди се шудра, слуга, работник, не можеш да преминеш на по-високо. Не можеш да станеш търговец или не можеш да станеш духовник. Абсурд. И ако се опиташ да преминеш, наказанията са много сериозни. Значи има една грижа за човека в обществото, но в същото време, ако бъдат нарушени определени норми, наказанията са жестоки. Соцвремето, което си спомняме повечето от нас, представлява нещо подобно. Въпреки, че няма идея за Бог там, все пак имаше някакви идеали, с които ние се съобразявахме, за които се борихме, така си мислихме поне. И затова сега си казваме, къде бяха ония годинки, нали, къде бай Тошо да заплати, имаха всички работа, имаха всички, нали? Но, ако ти случайно започнеш да задаваш въпроси за системата, Белене, Сибир и така нататък. Системата е жестока спрямо тези, които не се подчиняват. Така, да вървим нататък. Това е един цитат, който взех просто от пресата, за да видите, че тези нива на съзнание имат своите гласове. И ако човек чете по този начин, както сега ще се опитам да ви дам идея, различните мнения по различни конфликтни въпроси, той няма да вижда противоборстващи народи или етноси, няма да вижда противоборстващи хора едни срещу други, а ще вижда различни гласове на различни нива на съзнание. Сега в случая това е Руската православна църква, която, нали, според патриарха там, универсален критерий за истината е станал човека и неговите права и започна революционно прогонване на Бога от човешкия живот. Така ли е? От гледна точка на църквата е така, нали? И църквата вижда тотален упадък. Това е неизбежно. От тяхната камбанария тя вижда това. Доведи до, нали, всичко това води до апокалиптични последици. Църквата трябва да се бори с това нещо. Виждаме как много процъфтяващи страни се полагат усилия със закон да се утвърди правото на какъвто и да е избор на човека, включително и най-греховния, вървящ в разрез със Словото Божие, с понятието за святост, с понятието за Бог. Това ниво на съзнание в историята на човечеството е било актуално и е съществувало до момента, в който през средновековието някои хора започват да задават въпроси на църквата и се случва Ренесанса и техничната революция малко по-късно. Тоест, детронират се боговете, Бог, и на тяхно място се слага какво? Да, по-точно науката. Науката идва, маха
от трона боговете, но сега ние, модерният човек, рационалното ментално мислене е сложил науката на този трон и се кланяме като на Бог. И от това ниво пък нещата изглеждат по различен начин. Така, това е нивото, за което учителя казва нивото на праведния човек. Рационалното модерно ниво. Защо модерният човек, въпреки че е премахнал Бог от своята философия, изглежда като материалист, защо го слагаме на по-високо ниво? Защото, ако погледнете, ние сега с много по-широко съзнание. Ние, това е трудно да се оцени от хората, които са родени в модерни времена, но си представете 200-300 години назад. Хората въобще не са имали представа какво се случва по света. Всеки си е живял там, където е роден, някой път в едно село протича живота на човек. Няма никаква идея, даже не знае какво става в следното село. Сега светът е едно глобално село. И нашето мислене обхваща, и ние сме съзнателни едновременно за всички страни, за всички хора. Имаме тая възможност и паралелно с това имаме инструментите, защото науката ни дава тези възможности. Нали, това са комуникации, интернет. Реално, в реално време ние можем да знаем какво се случва, ето както сега главната горите в Амазонка и... Ние тук в България можем да предприемем някакви действия, иначе няма как. И ние се тревожим, ето това стана ясно от бързия брейнсторм, ние се тревожим за тези промени. Значи не е проблем само на хората в Аржентина или в Бразилия този пожар. А ние се тревожим. Това показва, че нашата идентичност се е разширила и тук говорим за светоцентрично его, светоцентричен светоглед. Тоест, разширяването на светогледа ние приемаме, че е една крачка напред в еволюцията. Сега, друга тема е, че в този светоглед поне видимо не присъства Бог и това, което има в предишното ниво, ясно като духовност. И сега, как гостилничара става символ, най-добър пример за този светоглед модерен? Ето, но праведният живот не сте вие, нали, да не забравяме да си повтаряме това. Той не вика хората на огощение, но си туря престилка, готви, нарежда чините на масата и усмихнато на всички казва: заповядайте. Богатите разумни хора сами идват при него, той ги обслужва, нагостява ги вкусно, обслужва ги, усмихваме се и накрая така тихичко тива до тях на ушенците, а сега казва: вие ще си оставите златото и от вашата кисия в моята кисия. Това звучи ли познато? Днешния бизнес свят. Сега, това е най-доброто, което бихме искали от нашите бизнесмени. За съжаление, те все още използват повечето от тях други методи, за да пълнят кисиите си, но ако вземем като пример този модел на поведение, това е наистина много по-високо ниво. Защото този човек работи, той е стигнал до това ниво да е станал специалист в това, което прави, той го прави отговорно, спазва правилата, спазва законите и всъщност той е в услуга на другите. Реално и те му се отплащат за което. И те трябва да му се отплатят. Защото ако не му се отплатят, пък има други мерки. И така, но пак казваме, това не сте вие. Праведния не сте вие. Ето го, какво е мисленето на това ниво на съзнание. Значи, в модерния свят, дори в България вече, някой казва: България е страната на неограничените възможности, така както Америка беше преди 100 години. Ако си кадърен, ако ти се работи, ти ще просперираш и търсиш възможности. Ти, ако си роден на най-низкото стъпало в обществото, ако работиш, ако се стремиш, ще се качиш нагоре. Ще си от точка А, ще решиш да се предвижиш до точка Б, но после можеш да се върнеш и можеш да решиш да направиш нещо друго. Имаме многократно по-големи възможности за развитие. Можем дори в по-негативен аспект, можем да хората днес се женят и развеждат по няколко пъти. Това са няколко опита. Сменят си работите по няколко пъти. Всичко това не е възможно в предишните култури.
не е възможно, защото там нещата са фиксирани. Както казахме, светогледът е глобален, ражда се демокрацията, колкото и да е, нали, под въпрос, но все пак е демокрация, различно е, народа, гласът на народа се чува. Има перспективност, най-различни гледни точки към пространството и всеки е много важен. Има безкрайна индивидуализация на човешкото съзнание и това е една критична точка, която в схемата на учителя е отбелязана. Момента, в който се индивидуализира съзнанието. В добрия смисъл на думата трябва да се случи това, което Юнг казва индивидуация. Така, да вървим нататъка. Ето го нашия модерен бизнес свят. Това е, в което живееме. За да видим кое е следващото ниво. Следващото ниво, Уибър го означава с зелен цвят. Това е шестото интегрално ниво. Не, това е все още към преход, може да кажем. Появяват се екологичните организации, появяват се хора, които говорят за правата на животните, за статуса на жената преди няколко десетки години. Всичко това започва да се променя в положителна насока. Докато стигнем до шестото ниво, което при учителя Петър Дънов, той нарича ниво на съзнание на ученик, това да си ученик. В по-тесен и в по-широк смисъл, там детализира, който го интересува, може да прочете. Той казва така, пътя на ученика е от любов към светлина, светлина към мир, от мир към радост. И това са предметите, с които се занимава ученик. Когато стигнем до това ниво на развитие, това са предмети за изучаване. Земята е едно училище и то трябва да се свърши по който и да е начин. Тоест, човек вече не се опитва да печели, не се опитва да създава организации, въобще всякакви други светски цели, които може да си представите, отпадат и земята като такава, този живот се превръща в училище. Светогледа на този тип човек съзнание е космичен, защото вече той има представа и за земята, и за целия космос като за нещо живо. Живо същество. Всичко е удухотворено. Живее в настоящето, защото Бог е тук и сега, не е в миналото, не е в бъдещето. Любов, емпатия, интегриране и така нататък. Така, когато дойдете до него, вие не може да се освободите от другите три вида живот. И това е един важен момент на днешната презентация. Защото хубаво говорим за ученик, за това ниво на съзнание, космично и така нататък. Но какво правим с другите? Защото те са още в нас. И той казва, не е възможно на този етап изцяло да ги зачеркнем. А трябва да ги приемем, да отчетем тяхното съществуване и да се учим от тях. И това са много важни ценни идеи. Така ще преминем по-набързичко. Има, да, различни перспективите тук са различни. Човек от това ниво на съзнание може да влезе под кожата на другия и да види как изглежда даден проблем през неговите очи. Тоест, една наистина висока гледна точка, откъдето ти можеш да видиш всички перспективи. И го наричаме това интегрален светоглед, космичен, етиката универсална. Отваряме се за вселенското състрадание и любов. Дай Боже това да се случи. Индивидът, човек възприема себе си като индивид, като част от цялото и става служител на цялото. За съжаление, те, с които занимават с тези въпроси, са изчислили, че долу-горе само 1% от населението на Земята вероятно се намира на това ниво на съзнание, за което всички така си мечтаеме. И така, ето ги тези 4 етапа отново. Учителя прави една препратка и към човешкото тяло, което също е един принос към цялата тази тема, чисто негов. Старозаветният човек, старозаветният живот тече в храносмилателната система, в стомаха и в червата. Новозаветният живот на новозаветния човек тече в белите дробове и в симпатичната нервна система. Живота на праведния тече в мозъка, някъде той казва в долните части на мозъка, а живота на ученика в душата или в най-висшите части на мозъка. Тоест, имайки предвид това,
трябва да ни е ясно, че както не можем да си махнем червата, защото ни харесват, или стомаха, така няма как ние да се откажем от тези течения вътре в нас. Трябва да се научим какво да правим с тях. Старозаветният човек казва за някого, този трябва да се обеси, да се убие, да се глоби. Закон има. Това са гласовете на различните нива. Какво казва Нов Заветния? Простете този човек, смекчете наказанието му, пуснете го на свобода. Страданието е малко по-така развито тук. Праведният казва, дайте условия на този човек да се повдигне, да работи, дайте му пари на заем да си оправи работите. А ученика казва, пратете този човек на училище да се учи. Старозаветен ли си, ти се ожесточаваш. Новозаветен ли си, ти се обезкуражаваш. Праведен ли си, ти се наскърбяваш. И ученикът се радва на всички противоречия, които среща в живота си, защото те са една задача за разрешение в неговия живот. И сега сме към края вече. Ще направим нещо малко бързо практично, около 2-3 минути, за да направите и вие реална връзка с това, което говоря. Затворете си очите. И си спомнете някаква ситуация, сигурно няма да ви е трудно, защото предишната лекция имаше такава молба, някаква ситуация, където вие сте се ядосали, разгневили и сте се ожесточили на някого или на нещо. Спомнете си го и се опитайте за много бързо да влезете в тази емоция. Така, продължавате да стоите с затворени очи. Това е течение във вас, старозаветното течение, и си кажете в този момент, това не съм аз. Това не съм аз. Сега се пренесете в друг момент от живота си, когато сте се почувствали обезкуражени, отчаяни, депресирани. Някаква ситуация, която ви е карала да се чувствате така. Влезте в тази, в това обезкуражаване, това отчаяние. Изпитайте го, позволете си го в този момент. И сега кажете, това не съм аз. Това течение, това не съм аз. А сега се пренесете в момент, когато сте се почувствали обидени, наскърбени. Някой ви е обидил с нещо. Питайте се да изпитате тази обида. Как се чувства така вътре във вас? Къде в тялото ви е обидата? Къде я чувствате? Изпитайте го това нещо. Вижте как хем сте вие, хем не сте вие. И затова спомнете си за нивата, теченията и си кажете, това не съм аз. Живота на праведния живот не съм аз. И сега се принесете в друг един момент, когато сте имали трудност, противоречие и сте се зарадвали на това нещо, че може да се справите, че ще имате възможност. Надявам се да намерите такъв случай във вашия живот. Нещо, което е било като преграда, като задача да разрешите и вие не сте се обезкуражили, не сте се отчаяли, не сте се ядосали, че някой ви пречи, а сте се зарадвали, че ще успеете да се справите. Така, добре, благодаря. Успяхте ли? Ето това са гласовете на различните животи. Това беше ученика, нивото на ученика. Да, това беше нещо, което ние искаме да постигнем. И нивото на съзнание, за което учителя говори, казва, това е ученика. Той работи, интересува го любовта.
идва да работи с любовта, с мира, с светлината. С тези такива категории. И учителя казва, тези четири течения ученика трябва да ги познава. Ние трябва да се научим да ги разпознаваме и точно сега, както набързо направихте това упражнение, по същия начин би трябвало да можем да общуваме с тези гласове и животи вътре в нас и когато ги срещнем вън от нас. Въпросът не е да ги изолираме, нито да ги използваме, но да се повдигнем над тях. Ето това е разрешението, което ни дава учителя Петър Дънов, как да се справим с различните нива и перспективи, които се карат постоянно помежду си. Тук трябва да отбележа, че всяко ниво на съзнание, не само тези три, които разгледахме и по-долните, воюват с всички останали нива. И заради това са проблемите в света и в нас. Никой не признава друга гледна точка. Но нивото, което може да разреши, което наричаме интегрално, духовно или както учителя го нарича ученик, пътя на ученика, е възможно да намери начин да излезе от този хаос. И нещо така по-интересно, още един принос на учителя. Какво се случва с душите, когато ще слизат и те се намират на тези нива? При старозаветния човек няма избор. Иска, не иска, той казва, невидимия свят го пъха в едни дрехи, в едно тяло, го праща където заслужава да бъде. При новозаветния има някаква възможност да си избере. Може да си избере костюма, може да си избере мястото, но това е малко свобода. Праведният слиза да помага. Той се отдава на, ако е наистина праведен, нали, на служба. И при ученика вече нещата съвсем по друг начин стоят. Ученика идва да се учи. Да. И това беше. Благодаря за вниманието. Надявам се да бях полезен. Така. Не стигнахме до това, но това са различните гласове и различни решения, които идват от различни нива на съзнание. Това ми беше идеята. Това ми беше идеята, защото това, което идва от вас, реално излиза от различни нива на съзнание. И някой дава разрешение от модерното ниво. Ще намаляме емисиите, ще сключваме договори, ще подобрим машините, но това е модерното. Друг казва, ще намалим консумацията, това е друго ниво. Трети казва, ще променим живота си, нали? Морала трябва да променим, това е друго ниво. И по този начин ние трябва да имаме идея, когато имаме някакъв проблем, кой от кое ниво говори и да търсим тези решения, които идват от най-високото ниво на съзнание. Това беше идеята. Да. Как би реагирал ученика? Ако да речем, че някой на такова ниво, като наблюдаваме цялата технологична криза, като рязането на дървета, убийството на хората на Палма, около нас, което, нали, на по-ниско ниво бихме тържили, скърбили, изпочавали се, борили се против. Ако знаем, че това е слаб начин, от плюс-минус битката, ние за звената в ниво на селекция, да. Ученици. Как би реагирал ученика при тази глобална криза? Без да се наранява толкова, но да върши нещо полезно в тази ситуация, каквато е. Да. Добре, аз ще се опитам да кажа нещо, но нали с това разрешение, защото ти си следващия лектор и ще навлезе от твоето време. Мисля, че трябва да го приемем като задача. И ако искаме да оперираме, да действаме от това ниво на съзнание, да влезем вътре с цялото си сърце, да се опитаме да чувстваме наистина природата и нейното страдание, животните, растенията, защото всичко е живо, защото цялата земя е едно живо същество. И да се опитаме да действаме и да намерим възможно най-адекватното действие, като отчетеме тези нива на съзнания,
Защото всяко от тях си има свои цели и се опитваме да не се сблъскаме с тях и да не воюваме с тях по възможно най-интелигентния начин. Принципно се казва така, тъй като това ниво на съзнание е по-високо от другите, то е призвано да намери начин да организира тези, които са под него. И това е доста непосилна задача. Но това е изхода за мене. Ние не трябва да стоиме просто и да гледаме отстрани какво се случва, и да, защото сме ученици, нали сме много извисени. Не. Това, което трябва да се прави в днешно време и учителя нарича ученик, сега някои хора наричат социални мистици. Те казват, обществото има нужда от социални мистици, т.е. хора, мистици, духовни, обаче, които не са в манастирите и по пещерите, а живеят и работят в обществото. Това мисля, че... Може би много по-кратък според мен би се запитал, какво аз градя или помага? И как бих могъл да проявя по-добре любовта и благодарността си? Какво аз трябва да променя в себе си, да се случи това? Да, абсолютно да. Промяната, която искаме да видим в света, трябва първо да я видим в себе си. Това, нали? Благодаря.